форми на орли. Виждате само крилата и краката, но това са орли. Орела също е бил едно от управлението на Бог Душа, който го е спуснал. Три богини, като най-вероятно са богини с различни символоги. Някой казва, че централното може би изобразява точно силно разрешени са, има различни интерпретации. Не може да се каже с 100% сигурност. Горе колоните, които се виждат, че сте колони също както и останалите, само с представителница. Няма някаква носеща функция. Ако ви прави впечатление, долу на първия ред, където е входа, лявата колона се вижда как е направена на пуфлик, така че едната колона се направена някакви изразени, въпреки това това по никакъв начин не е завършило цялата конструкция. И след това в хода време тя е реставрирана точно по този начин, но много ясно се така, долу в ляво и отдясно, двете на конници, дясно на разхода. Синовете на така че има техни местни изображения на хора, има древни египетски, има музики, купителите на колоните също са. Така че има елементи като това е място, което е снимано едната от серията на Индиана Джонс. Вие сте гледали предполагам всички. После по-много време един от едната от серията на трансформерите, но реално